запозна с твоята история, си мислех, не знам дали е възможно и доктор Варапчев ще ми каже след малко, но възможно ли е една такава психическа травма, като това да загубиш майка си във втори клас само на 8 години, трябва да си бил тогава, да те е настроил срещу жените по някакъв начин до такава степен, да си го приел като изоставена от майка ти. Тя, естествено, на тази възраст не си даваш сметка си, че това е реакция, не го е направила с собствено желание, просто умирано, но да си се настроил срещу собствения си пол, до такава степен, тя те е изоставила, не искаш да имаш нищо общо с жените. И възможно ли е така психически травми да влияе толкова много, че дори хормоните да промени, дори нещо такова да случи? Първо ми кажи, какво мислиш, че може и това да е причина, а след това ще говорим с доктор Врач. Не мисля, че това причина. Добре. Защо не си съгласен? Аз също не знам, но питам. Там до такава степен, че чак да. Да има такова влияние. Не до такава степен, че да пожелая жените. Да. Нещо много изкривено ми звучи това. Някак си не ми се връзва. Защото аз имам значение към жените, аз си ги отричам. Да, разбирам. Доктор Врабчев, какви са причините? Преди да говоря на въпроса на една хубава жена и още има поне още път. Това е късничество.